Аз съм от хората, които не остават задоволени с малко количество храна и затова предпочитам закуската ми да бъде много богата на протеин, за да може да ме засити за по-дълго време. Реших, че би било добра идея да си взема едни електролити, не знам как се казват, но наистина ви казвам, имаха вкус на шайт, както можете да видите тук от физиономиите, които правя след като го опитах. Бъдете мили, когато ви показвам как изглеждам. Аз съм жена на 30 и почти 5 години. Имам 2 деца и ето така изглежда тялото ми. Много се гордея с тялото ми, но честно ви казвам, тежи ми. Затова реших да съм на дефицит, да тренирам, за да сваля някой килограм. В момента съм 69. Малко танци. Ето и тренировките за деня, като тези за корем мисля да ги правя пък през тренировките ден. на Grow with Joe мисля да ги правя всеки ден или ако мога 5-6 дни в седмицата. Много са лесни, забавни са и повярвайте ми, хабите калории. Доста се потя на тези тренировки и никога не са ме предавали. Ето го и обяда. Винаги след тренировка се стремя да има някакъв въглехидрат, в случая ориз. Имаме и доста протеин от рибата тон и краставички и авокадо. В Lidl са пуснали страшно много такива високопротеинови продукти. Това е кашкавал на стърга, който на 30 грама съдържа 81 калории и 10, повече от 10 грама протеин. Да си го взема и да го пробвам. Днес съм решила за вечерята ми да бъде бургер, но вместо да използвам хляб, ще използвам айсберг. Така ми изглежда бургера.